네, 맞아. 마이크요. А, народ. Сори, ама се успах. А къде е Василий? Не, ясно. Ти с какво дойде? Сори, ти се успах. Почти на време. Аделинско време. Какво сте? Е, кое е? За какво? Тогава няма да че къде е. Не, не, имам. Защото аз съм решил такова да сваля. Его. Направо е решил да се обръсне от сутринта, да не го чага. Добро утро. Ето тези две неща и една баница с кашкавал и сирен. Да, кренвиршките не знам, ама... Така, и друго? А, това е. Колко ви дължа? 3 лева точно. Ето, имам точно, да имате връщ. Супер, мерси, чао. Здравейте, твичери! Това е канал за риболов. За тези от вас, които не знаят и не са се абонирали още, могат сега да го направят. Предимно се ловят се всякакви видове риби. Днес с Василий и с Ники ще ловим бас. Рядка за България все още риба. Има я на малко места. Ще пробваме и костур, ще пробваме и бас, да видим какво ще излезе. Рано сутринта ние дойдохме първи на водоема. Ще обиколим доста водоеми, защото те рибите са редки. Има по-малко количество от другата и Василий метна 2-3 пъти и разписа. Ето да видите как изглежда баса. Невероятна ипка. Ей го е. Спортен, спортен, спортен. Айде да го пускаме, че доста пъти. Дай. Аз те видях риба ли я закачкали, като починава върти кръгове. Аз съм го играл. Е, става, как? Браво! Браво, обче! И то е хубав! Уха! Айде, обче! Играта сме! Откоси, ама! Откоси го набързо! Нямаше време да реагира. Я, покажи на камерата тук. А, друго си е. Басовиц. Гуньо. Да. Ето го басът, митичният бас. Още един. Само още, че той се е фанал го с такъв кофти. Това е добре. Много яко върви. Тече ли басът е това?
Чакай, чакай. Стой, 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 стой. Глей сега, глей. Глей, глей, глей. Не, стой, стой, че сянката ще го упаш. I got it on the camera. Само го видях, то фиша го клавна човек два пъти, само дрън, дрън, дрън. Какво ще кажеш? То взимаме ли го за аквариум? Ще ти го излиза това. А? Не глави, на басово воблерче штучка. За басове чуя се какво умятам, тук имам един малко по-реалистичен воблер. А, даже мърда. На батерия. Тоест сам ги лови, пускаш го и си ги хваща самичък. Ай. Аз се чудах, викам какво гони това. И Василий, и Василий фана трофейна штука. Ето, браво, Василий. Още една трофейка. Ще те снимам ли? Варва фанатик, бе. И му изяда и го пашката, но има и тъп. Обаче само цъка, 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 цъка. Василий ги оттрепа, 4-5 баса заби още рано сутринта, което беше супер странно. Той е първият път, като ми каза, не можах да повярвам, че още потъмно почнаха да кълват басовиците. Ники и той разписа, ей го на тука, ей говна. И после ни нападнаха бебештуки на костурски силикончета. Че търсихме костури, обаче бебештуки. Сега отиваме да хапнем и продължаваме след малко. Басолова. Да търсиме големите глиги, но все още са много слабо активни и водата е леда. А са мисията е шкембечурба. Бас вече има, фанахме, сега остава да намерим нещо за хапване. Дъниме малко офроудът сега, на другия гьол нещо ударихме града. Сега тук ще търсим още едно място. Единственият ни плюс е, че сме с джип, иначе трябваше да вървим пеша 4-5 км. Кесия, Ники? Тук. Его, Ники е страшен басист, на него се надявам тук да фане некоя риба. И така се ходи за бас, момчета и момичета. Офроуд. С хубави гледки, планината отсреща, красота. Много ясно, аз това ти казвам, че BMW-то минава от тук. Ти, Гьола, Гьола, мога ви кажа, че е най-красивия от тия дет съм ви водил. Тък му ще ви покажа къде лежи прасето. Къде му е леговището на дивата свинки. А, то е пълен обаче, за разлика от другите. Видяхме един бас, обаче как ще успеем да уметнем точно там където е и да не го стреснем, защото е точно до брега. Сега ще видя какво ще му сложа. Ще се пробвам с някое, ето от тези черните силикончета ще пробвам. Защото летят добре и трябва да заобиколя, за да не го стресна. Иначе е добър бас. Да видим дали ще успея.
Вече не го виждам. Беше в оная дупка там. Нищо, сам все още може да е там. Сега ще се пробвам да му метна. От максимално далече. Втори опит, рибата няма. Явно ме е надушил. Пробваме тук, между клоните на дървото. Дали не дебне още някой. Много рисково, ще сложа нещо, което да скрие куката вътре. Да не е отвън куката, така че и да има шанс да мине през закачките. Водата все още е ледена и нещо изобщо ги няма по брега. И са много мудни. Значи от тия имам... Пурите нека, е там. Беше излезъл на повърхността. И аз заради това ровиха му докъде рова май си тръгна. Аха, я чакай. Не. Тръгнал си. Ох, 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 от тука го виждам, брат. Хей. А, не. Не, басе. Майко мило. Пува. Риба е, брат. Риба е. Не, не, не мога. То е под колона. Ле-ле-ле-ле. Неколко риби са там. А. Изборно открихме леговището на едри баси, обаче не ще да взимам. Но ги видяхме и наистина са... Тук е са. Топалки, виждаш ли? Аз не. Е, тук си почиват под това дърво, ама... А, той се откачи. Разбрах аз. А, да. Е, видя ли колега? Добре, ще ти казах как. Иначе. Още не съм. Мъчим го. Тукмак. Аха, браво. Добре, че ми каза. Оба. Да, бе, кари. Разправя, че има едри. Те колегите от Пустендил казаха, че има яката работа. Тука има... А? На фиш? Да. Ама, ха-ха. На магия ли? На магия. Ама... Те има едри, ама са малко. Тия къде са ги пускали да зарибяват? Е, там седи единия до дървото. Го гледах цело лято, ма не ще я ударя. Е такъв басмак, кило, кило и нещо. Пас ли? А, голем. Риболова беше успешен. Няма никой капол. Всички си хванаха по някоя друга риба. Позабавлявахме се. И се получи екстра риболов на ранно пролетни пасовици. Водата е ледена, но все още може да се излъже някой луден пас. Малките изобщо ги няма, само с тия по-едричките се излизат. Тук даме, ако това видео ви е харесало, не забравяйте да счупите subscribe бутона, абонирайте се и натиснете камбаната, така ще може да виждате видеата веднага след като излезе. Ай! Успех!